Всяка дума има последствие, всяка тишина също. Дали децата, които бяхме, се гордеят с хората, в които се превъщнахме. Адът е празен, защото всичко дяволи са на земята. Това жените са странни същества. Цяла вечер ти е от сладка, за да си пази червилото и накрая да го остави по нечин кур. Колко боли човека, с който си бил най-близък, даже едно здрасти да не ти каже. Понякога единственото нещо, от което имаш нужда, е усмивката и гласът на определен човек. Казвам, че с време се разправя всичко, аз обаче с времето превъзмогнах всичко, но не забравих нищо. Често оставаме мълчеливо, защо мнозина не могат да разберат, а другите не заслужават да знаят. Неблагодарни копелета сте човек и да умре за вас, ще кажете да не съм го карал. Когато те предадват свой боли най-силно. Аз съм това, което искам да бъда, а не това, което другите искат да съм. Търси уважение, а не внимание. То трае по-дълго. Трудно е с нея, без нея не е възможно. Без Господ. Колко повече се опитваме да ме смачкате, толкова по-силен ме правите. Вашия труд не е напразен. Колко трябва да обичаш, за да простиш изнервява. А колко трябва да не обичаш, за да изнервиш. Колко повече минава времето, толкова повече осъзнавам стойността на личната свобода. Това да оформяш своя кръг от определения хора, който допускаш вътре, когато си достатъчно отворен, искрен и истински те в даден момент. Разбираш, че не всеки е достоен и заслужава да седне на масата на твоя живот. Хората ни предават, а после се държат така, сякаш ни не сме предали тях. Перфектното не ме интересува, аз търся нещо истинско с всичките му дефекти. Богат си само ако имаш нещо, което парите не могат да купят. Някой ги учат книгите, другите живота. Не се стреми да бъдеш добър с хората, защото са много от тях добро, означава удобен. Знаеш ли кого един човек наистина държи на теб, никогато не чака ти да го потърсиш пръв? Моето добро има своите граници, особено ако вашата наглост клони към безкрайност. Как си добре? Ти винаги ли си добре? Не, тогава защо винаги казваш, че си добре? Защото знам, че на някой не му пука за това как съм. Всичко, което ти трябва, е някой, който те вижда. Какво от качалка си, но въпреки това си те обича. Аз съм от тези хора, които търпят, чакат, прибежават,
надяват се на нещо, а след това без обяснение тръгват, сключват си телефона и никога повече не се появяват. Когато се чувстваш сам, спомни си, че имаш милиони бактерии в тялото и аз за тях ти се целият свят. И помни, никога не пускай по пътеката към сърцето си онзи, на кого повече му приляга да върви по дяволите. Истински приятели казват добрите неща зад гърба ти, а лоше в лицето ти. Потърси ме, намисли си число и аз ще го позная. Избери си звезда и смеселната ще пребърна, за да ти я дам. Целуни ме с любов и с теб ще съм до края. Потърси ме, никога няма да бъдеш сам, Господ. Самота не казва свобода. Казвам, че времето лекува, но колко време е нужда да забравиш лице, душа, любов, колко време е нужно да забравиш спомен, мисъл, човек. Научете се, бе, каквото прешебнеш, трябва да имаш куража да го кажеш високо. Достойният човек говори високо и гледа право в очите. Аз умея да ценя просто повече от вас, не струмам нищо. Никой ден някъде отново, ако се срещнем, запознай се пак с мен. Никога не отказвай, когато те молят, но и никога не моли, когато ти откажат. Чуждото нещастие тие ви радва повече от собственото щастие, жалкари. Мил съм, докато не ми дадеш причина да не бъда. Грешките от миналото са мъдростта на бъдещето. Има специално място в ада за тези, които нараняват деца и живота. Само тежника ще те чака кучето, ядосан, умрен, тъжен, радост, все тях, само до сад дойдеш. Липсва сата е най-силното присъствие, което може да се усеща. Твърдение да не загубен питомното, докато гоня дивото, колко ли хиляди сонни души разминало. И си мисли кучето, че ме е ухапел, е баси балъка, а точно в момента съм тръбнал два хода преди него. Приятелството е като дървото, когато премето се развали и вятъра задуха, всички книги, плодове падат на земята. Не горено е, щом е избрал да държи твоя ръка, това е достатъчно. В живота всичко може да се случи и богатия бения да моли. Всичко, което ти трябва, е някой, който те вижда какво от качалка си, но въпреки това си те обича. Аз умея да ценя просто повече, то от вас не струва нищо. Не го ренуе, щом е избрал да държи твоя ръка достатъчно.